Закъснение, да видиш какво ще те отвахна. Айде, София спорт! Разтоварване надали ще ни разтоварва. Аре, лъвчета! Айде, прическа, гол иска. А Сенчо ли е 21? Да. Е готин. 21 е готин номер. Айде да се организираме, че да ходим до Добре, има ли някой, който има плътен силен удар? От центъра да Аре, Марино, застреля във вратата. Айде, София спорт! Идеме при нея, ще запнем. Браво. Браво! Айде се! Ботам! Браво! Сега да не се сърдите, беше засада и сега го пусна да видите. Ти пък къде е видео на врата засада? Да не се сърдите на седата. А Седем гони топките и майката. Да. Той сега ще ритне чашката. Гледай, гледай. София спорт! София спорт! София спорт! Ще трябва да ходим ти вземем само ще Ангеле! Айде, отпуши се! защото си да яла от работа. Я ми дай на шеф Садата и се отпуши. Шефката ме пусна. Я върнете на повторение. А Сене, върни да видим има ли засада. Сене. Аз снимам тук, Много съм смеял това преди като Сашо Дих, като беше канал 3, значи пуснах го с удоволствие съм го гледал. Седел съм по нощите да го гледам това. А сега чак с при върни, дай тук. Това беше... Им валеше винаги кирливите ризи. Браво. Браво, бе! Браво. Нищо, добре. Вал, тъчай, се фърва! Браво, бе, иди от въздуха. Това група футболист не може да... Нищо, Жор. Спокойно. Браво, Жорка. Събудихте се, браво! Бореци! Браво, айде! Айде, Марино! Браво, Марино! Браво, айде, айде, айде! Айде! Не гледаше детето, то нищо май не му направи. Ало, да, краси. Да. Нищо. От София, да. Ами добре, няма проблем. Аз съм в момента на мача на детето, може ще се изпише, няма проблем. Айде! Няма проблем, ще го измисляме. Браво, Голо, браво! Няма проблем, ще го нагласа, няма. Ами не, ще потвърдим, ще намеря кабина. Сега също след малко идем в офиса, ще намеря кабина, няма проблем. Да, айде. Давай, Марино, бутай! Давай! Айде, Гого! Браво, София! Супер! До край! Ало, Браво! Стевчо, цял кабин на лая, там неговите стилажи, предишното товарене за понеделник, за вторник, София Димитров. Удар долу по стената. Това мога да питаш как е този в момента, не мога да се обада наистина. Ако не, пускай го с пейтора да отлежа и ще го видим. Аре, Жоре! Вътре! Айде, Жорка, вътре, аре, моето момче. Ти можеш. Сега покрай стената само на вътрешния гол. Браво, Жоре! Малко само. Малко само.
Браво, браво. Браво! Браво! Айде, мама! Сенчо. Сенчо, вижте се борбен. Браво, Сен! Жора, спокойно. Браво, браво, добре. Браво. Браво! А също. Айде, Года! Браво! Защо е там? Аре бе! Върнахте се до вратара! Нищо, нищо, браво, браво! Браво, момчета! Забивай, забивай! Браво, Славе! Браво! Сечицата нещо заметна крики. Емоция голяма! Пробай оттам, бе! Айде! Шут, шут! Вагия, браво! Сенчо за първи път се случи. Айде така, Сенчо! Те са палили свещи. Те са палили свещи. Аз обаче с толкова много изпускане не съм виждал до сега. Браво, Жора! Другото конце вратарчето е добро. Браво! Смелето бе! Какво добро, те не беха гради, не беха аутове, не беха... Оле, бе! Бъркаха. Айде! Бъркаха. Айде! Няма никой там. Вземи застани на белата черта и чакай да ти дойде топка. Е това! Сега! Браво! Да. Колко глави е Гол. Стреля тук. Спокойно! Дайте ми колко глави е вкървал с гол. Аре, викай там и мълчи. Това не е нарочно. Ама това е един от златните лафове. Ние трябва да си направим книга да се записваме. Айде, Алекс! Вади, бе! Вадите, дай на центъра да го застреляме! Браво! Айде оттам. Не, София спорт. Вангеле, стиски още малко, Вангеле. Така ли? Сам Марко, че да му вече се седи на стола и на мърналка. Да.
Аре бе, какво стана бе? Вратара се връчва. Хора, кавичите си оправя. Губи нарочно време. За по-губи. Гола в резултат. По-малко голове да му вкарват. Фал вратар. Има и такива треньори, къде ги учите на тия. Асене, ти си Асене. Сега, взимаше! Айде, прави! Браво! Къде бъде вратата, бе, откачи се! Ма той точно се подпре с десния, тя му се удари в крака. Браво! Браво, Сене! Марино, какво тука, бе? Е, там нещо стъпи, нещо на криво. Ако го боли крака, защо не иска смена? Куца. Не ме интересува. Не си знал, че Да куца, като не мога да рита да куца. Браво, Асене. Браво, Асене. Шиста, бета! Няма да си свалям чантичката. Носи! Вангелия, дуспа не давай. Няма нужда. Не, каза са, дай дуспа. Дай парите, няма нужда от дуспа. И ние сме обещали. Кой ще после да риташ надолу? Кръв повръщам, пари не връщам. Абе, Значи, дай за нас. Айде го. Така. Трик ще прави. Аре, Вани, ти като последен ден шут. чут един от там и айде. Ще те... Вече сте големи, миначе, как ще ги целувам всички? Един мъж не се отказва от женски целувки, които са големи. Това и му обясниш, защото не дава. Юка, Не дава все на факт е, че мен, жорката да пътува, защото трябва да си изключиш телефона, защото се звъни през 2 минути. Занимавах я Слави за половин час с мен, батерията ми на телефона. Пари ли не? По? Браво, бе! Вангелия, видя ли кой дай дуспата? Не си ти. Така. Да не кажеш после. Браво, Любчо. Абе, Марино! Добре, Ники. Айде, Жоре! Няма бие като моч. Сега ще видим. Вие, ма не последния матч. Имаше, да. С ръка удари. Тя беше много решаващата. Да, на Моци. На Смоци. Без да скайте. Да. Без да скайте. Умисъл нямаше. Ама правилата си се пребиват. Не, кой е приятелски, нали нещо контролно, не се свири, ама са... Нека беше, това хубав футбол. Браво! Оди да продаваш на моч, как не вие доста. 4 ли сте на? Да. Аз ви казах първия гол, като се вкара и вече ще тръгне. Пушва се играта. То се вижда. Гипс от краката им пада. Добре, сега ще им се обада. Да. Така. Колко повече, толкова по-добре. Добре, по-висок! Абе, Асен ще фане. Малко дългичка вече и той се измори. Едно време Цанко Светанов така играше Олевски. С два бели дрова беше той. И той е същи. Има време още 4-5 гола. минимум. Още половин по време. 15 минути ли? Да. Ало? Не казах, че ми Как се казва фирмата, който да пишат фактурни шумери? Как е фирмата? дай аз.
Това трябва той да си определил преди матча, брат. Да. Кой ще изпълнява статично? Ема, нали като направи смените? И като направи смените, нали се разместват нещата? Ние нямаме смени. Той да ги определил. Георги, внимай, че ще се обадим на светло. И че те пострижи. Не е верно, аз ще отида после по него, ще му кажа всичко. Но то стана много бързо. Ай, Георги, четвърти. Браво, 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 нищо! Супер, супер, супер. Пет, не е ли 5 с дуспата? 4. Ама той вкара 3, аз искам още Пълна сме направи. Хайде. Толкова как ги обичате пълни смени, брат? 4 на 0. Какво има смена? точно при 4 на 0 старско село на 3 така пълни сме. Тихо, бе! И аз съм за да ги сменя, ама да е през... А, остави жорката. Вангелия, сега ще видим, бе. Къде са ти курите? Не там, ей! Къде са ти курите, бе? Вляво, вляво, мини. Да го изкара. Сега. Не мога сенката сега. Нищо, нищо, айде прибери. Прибирай! Те се разбраха приятелски. Не, ферплея бе, възтържество. Браво, Жоре, браво, айде! Браво, бе! Браво, Жоре! Браво, бе! Айде! О, сега доста. Право. Браво, Алекс! Пак. Показа. Браво! Сега вече май ще има муци. Сега един кой ще бие. Молодци, Майстор молодци. излезна. Не, голмайстор, не, Жорето! Чакайте, бе. Калин ще им каже, бе. Абе, Калин ще им каже, бе. Стига, бе. Калинка за Алекс, бе. Алекс, Защото той се изработи за това. Който изработи той. Не бързай! Не, бе. не бе, Алекс ще бие, деца извоюва детето. Да, бе, то е така най-правилно. Най-правилно, който си я извоюва, той да си я бие. Аре, Алекс! Абе, Роси, аре стига! Излезна сина ти и прибира телефон от чантата. Не е верно, не е в чантата. Паднай батерията. Това си кажи, паднай батерията. Аз вече си стих бе хора, трябва да погледам малко. Аз трябваше да се сетя първи. Айде, бе! Браво, Слава! Братаре, можеш да се фанса. Алекс, отвори някъде! Удар! Браво, айде! Айде да обърни се! Браво, Дино! Браво, Дино! Чао! Кажи на Надето да я вземеш. 1 часа свършва, 1:52. Добре, Абе, Слави, доста е дръпнал да ти кажа. много, да. Доста е дръпнал, ама наистина. Да, виждам. Добре, взимам и съм на работа. Ето, крайно време беше да отвориш. 3 пъти минах днес оттам, 3 пъти затворен. Айде сега. Айде. Да. Засада! Фол на Емилиан. Фал беше. Емилиан фол на пръси сърце.
браво! Треньора им се обиди и си тръгна, гледа. Треньора им се обиди и си тръгна. Топа е бати! Тебо! Браво, Дидо! Браво, Дидо! Професионалиста. Тапак. Аз ви казвам. Иво, представете си, бяха влезнали всички, ще да имат 13-0. Браво! Браво, Жоре! Това става и си тръгва. Свали лентата. Пети Левандовски. Обаче Жорито не дава лентата на никой. Тя му е завещана по наследство. Тя му е защита за това тук. За панелката. Не мога да я свали. И сега Лева капитан на отбор. Ние и без капитан можем. Не може. Не може, обърнах. Его сега се сети, сега се. Няма. Чакай, София, чакай се. То строкната. Сега да видите как се играе. 10 минути. Кола. Аре, Пепи! Откъде я знам, няма. Браво, Дидо! Я да не пия нещо, да не да място. Взема нещо, докато те чакаш. Там нещо. Аре, Пепи. Аре, Кико! Браво! Аре, Кико! Браво! Браво, бе! Аре, Пепи! Оп, Сашко! Сашо, нека дай. Браво. Аре, Кико! Айде! Браво, момчета! Ъглов. И го отляво ето. Гледаш страната, като смяташ нашата врата. И аз мислех преди, че е отдясно Маринги, по коя врата гледаш викаме. Саша, пусни ребрата! Не се пипай там, къде не се сърди. Да. Айде! Кара такива засилки крайни. Опа! Той не знае толкова е стича, виж. 14 минути. Айде сам! Айде! Айде, Дидо! Браво, Кико! Браво, Кико! Браво, Кики! Ходи да изправиш гредата сега. Аз ти предавам да слезем и на место на врата. Искаме врата Без гради. Само мрежа. Без гради, само мрежа. Да. Ама и тя се движиш в стая. Те да не са наказани да бият удари. Стъпи малко, че не са там. Браво, Радион. Радион, Алекс, Радион. Айде! Да. Браво! Айде! Браво, браво, браво! Браво, Левандовски! Нищо. Много сте критични. Много сте критични. Играй!
Браво! Айде бе! Прибирай! Браво! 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 Браво, Пепка! Той такъв е модела. Такъв е модела, така че той кръща. Ама те са и много дълги. Бъжи, Батъка, браво! Добре, добре, браво. Той не изкарал фанелка. Ако изкара през фанелката, ще постои като роб ли си? Да. Браво! Айде!